Мгм. Това на камера ли? Да. Идеално. Очите са ли на камера, нали Сандра? Сандра. Рачето ми при тебе ли? Не. Къде е? Дали го? Имаш нещо на ръката. Сандра! Дишме, здравей, hello! Айде, Сандра, бе, моля те! Знаеш това е Нико? Тук да си ходи на това. Ето да Мари, виж. Да, вдълва. Виждаш, дай при бухулка. Там се видава. Ето ги, мамо, там малките рибки. А? Ето ги там малките рибки с цяло ято. Там ги. Виж такова панче. Подай. И той има вътре такова. Кой има? Стига. Кой има? И мох. Това е живо. Я да го видиме. Стига. Дай да го видиме и да го снимаме. Такова беше пълно морето. Такова големо никога не сте виждали. Дай да го видиме, дай. Не се вижда далече. Чакай, аз ще слеза тук долу да пусна. Много голямо наистина. Тата я. Чакай. Тата я да видя. Опитва се да му охапе. А? Опитва се да му охапе. Да, наистина е хубаво. Какво е това? Рак. Охлюв от тия, където са по плажа, само че такъв голям никога не сте виждали. Пусни го, Азимира, панчето, вземи му къщичката. Не, как ще го оставя да умре ли? Ето в къщичката ще си намери друга. Не може да си намери друга. Но виж какво е яко това рапанче. Тата, ако това бе, ти ще станеш на охлюв. Да. Наистина ли? Да. Колко минути снима? 3:37. Добре. Стана 4 минути, спри. Даже сега спри.